След едночасов дебат беше приет правилника за подпомагането на лица и семейства с репродуктивни проблеми. Финансовата помощ, която общината ще отпуска на одобрените, ще бъде в размер до 1500 лева годишно. Остава е възможността желаещите да кандидатстват пред Центъра за асистирана репродукция. 7-членна комисия с председател заместник кмета по здравеопазване и социалната политика ще отсява подалите заявления. Комисията ще заседава минимум 3 пъти годишно, като ще бъде свиквана при необходимост от нейния председател. Виждам, че има заинтересованост, подхода, че се извикаха медицински специалисти, които работят, разгласата и прочие. Така че тогава си спомням, че коментирахме преди 10 години, че бездетните двойки са около 250 хиляди, но лошото е, че те нарастват. Бюджетът на фонда ще се дофинансира от публични прояви, дарения и благотворителни акции.